Добър ден! Това е Subway Surfers. Играта, която милиони хора играят, и това е една от любимите им игри. Това представлява играта. В тази игра може да се състезаваш с я. Ето тук показва това. По-нагоре казва парите, които имаш, и накрая колко метри си изминал, а вляво от него скоростта, с която се движиш. В момента това е ракетата, тя е във въздух и събира пари. Така се спира на пауза и се започва. Ето така може да... Отново като натиснете плей, отново да играете. А тук това е най-отгоре се нарича... Това е мистериозната кутия. Не може да спечелиш различни награди. Тук се печелят сега 500 коинца. И нека спечели. Това са качващи обувки, те правят наистина големи скокове. Това клипа ще имаме, това е първи урок, не да се запознаем с играта, а после допълнително ще уточним всичко.